14 глава – Молитвата. Човешкото сърце е велика бездна, която никой в стремежа си за самопознание не е успял да преброди. Колко повече е невъзможно хората около него да проникнат в съкровените му сърдечни глъбини. Има и моменти, когато при опияняваща радост или безмерна скръб думите се оказват слабо средство, за да изразят това, което дълбоко вълнува сърцето. Жаждата да бъдеш разбран напълно от някого е неутолима. Затова има минути, когато човек се чувства самотник пред най-близките си и сам пред себе си. Тогава той търси да излее душата си пред Бога в молитва. Молитвената връзка с Бога е мистична. Тя не може да се анализира, да се обясни. Тя се усеща интуитивно. Но тя дарява най-светлата утеха, защото не е възможно този, който е създал душата, да не я разбира. Колко е красиво, когато някой коленичил пред светия лик на Божията майка се моли. Колко е умилително, когато детето се моли. Но най-красиво е, когато човек се моли не за тленни придобивки, а за пречистване и усъвършенстване на своята безсмъртна душа. То е много обуреваемо от изпитанията по земния път. Тогава духът се извисява и човек става по-добър. Пьотър Илич Чайковски, който е оставил на светата ни църква забележителни композиции от литургични пестопения, изповядва: невъзможно е да се умилиш духом, присъствайки на нашето православно богослужение. Да отидеш на всенощно бдение в някоя малка старинна църква, да застанеш в полумрака, да се вглъбиш в себе си и да потърсиш отговор на вечните въпроси. Да се пробудиш от замислеността, когато хорът запее. От юности моей мнози борят мя страсти. И да се отдадеш на влиянието на увлекателната поезия на този псалм, да се проникнеш от някакъв тих възторг, когато се отварят царските двери и се разнесе. Хвали ти Господа с небес! О, това е една от най-великите ми наслади. Богочовекът Христос, който е изпитал всичко, освен греха, често се е уединявал в Гетсиманската градина на молитва. Пак там, в нощта на предателството, се е молил на своя отец с кървави капки пот, да му дари сили да изпие горчивата чаша на Голготския кръст. Колко повече ние, слабите, трябва да търсим мистичната молитвена връзка с небето, когато ни гнети изнемога или когато сме се оказали пред непосилно изпитание. Молете, за да не паднете в изкушение. Матей, 26 глава, 41 стих. Казва Христос на учениците си: молитвата е скъпоценен небесен дар за душата.